Пълници, предаване на телевизия Евроком. Сега при нас в студиото е господин Йордан Малжански. Добър ден. Добре дошли, господин Малжански. Добре, добре. Обещавате, че няма да бъдете много емоционален този път. Но не, то не може, зависи от... идва отвътре. Агроексперт, специалист в земеделието, но има още нещо. Кои са основните проблеми, които трябва да реши държавата? Защото виждате Иван Гешев, съдилища, прокуратури, много се натрупа. Ами, за мен проблемите, които засягат ония хора, които до сега не гласуват, които засягат българския народ. Значи дневния ред на обществото трябва да го определят хората, които са страдалци на то неолиберален модел. Аз виждам, не виждам такова нещо. Дневния ред се определя от едно или там или две посолства, които ни казват влизане на България в еврозоната, войната в Украина. Къде са проблемите на народа? Кой ще ни храни? Кой ще реши проблемите с бедността? Тия хора нещо взеха да се разминават. Затова съм тук, за да призова всички от ние, които са засегнати, че ние трябва да си вземем държавата. Не може, тези хора не са легитимни. 15% са гласували за тях и ние седиме, гледаме как те си разиграват коня и ни определят дневния ред. На къде ще ходим? На къде ще ходим, ние трябва да го решиме. Кой ще го реши? И ми излизате, ето аз и предлагам книгата, това е информиран избор, четете, там има диагноза, има терапия. Как трябва да го решим? Излизате, взимаме си държавата, тя е на българските селени. Добре, сега тъй като вие сте специалисти преди всичко в животновътството, как стоят нещата в момента? Как стоят? Те не са зле, те са отчаиващи. В момента всека седмица млекото изкупната цена пада с 5 стотинки. В момента стигнало 50 стотинки. Литър мляко. Литър мляко. А колко при положение, че сиренето седи 16-17 лева, какво правим ли? Масово са колят животни и никой не го интересува. Така ще какво правим? Е, да, ма има внос. Какъв внос има на сухо мляко? Вноса, ма ние какво ще правим? Внос. Айде да видим внос. Кой ще издържи? Може ли да държиш ти кашкавал? Може ли национални продукти, сиренето, българското, да достигне такава цена? Кога е било такова нещо? Къде са животните? Обяснете ми. Ще сложим за министър Менте. Това е министър Менте. Е, това го казвате вие, но... Еми, как го казвам? Аз ви казвам, защото той излезе по телевизията през 2000 кога година и казва, добре, кажете как правите тия колбаси. Ми вика, тия колбаси ние се бориме да направим най-доброто менте. Е, да. Аз ви казвам, извинете, има си записи или за какво. Еми, когато ти правиш менте, какъв си? Добре, да не говорим сега за тези неща. Какви са мерките, които трябва да се предприемат? Защото вие казвате, млякото се изкупува по 50 стотинки литъра. А колко е в магазина, знаете ли? Не знам къде ви кива, а не ме интересува. Не, горе-долу 3 лева, 3,40, 3,80. Кой как намери пазарна икономика, господин Колев? Кой каса с пазари? Да. Тази шапка е много интересна. Аз съм горд селенин или какво пише? Аз съм БГ селенин, понеже да. Ние вече нямаме такава. Те са изчезва вид, аз искам да се идентифицирам и в чест на това, че нали, утре е така паметна такава дата, 100 години от отрезването и убийството на един виден и така значим български селянин и водач на българските селяни Александър Стамбулийски. Mm-hmm. Затова съм се идентифицирал така, за да видя, че българските селяни може сме изчезва вид, но още не сме изчезнали. И те първо ще показваме, че сме тук, живи и си искаме държавата. И искаме си държавата и ще си я върнем. Ето това го предлагам като терапия в моята книга. Добре, това си е вашата книга. Кой е основният проблем, който трябва да бъде решен в най-скоро време? Правителствата се сменят, министрите също, няма да ги обсъждаме тях. Но къде виждате вие пробойните? Еми, пробойните е липса на модел. Значи не можеш ти 33 години
да вървиш и да потъваш и да няма един човек, който да направи анализ и да каже на къде отиваме. Разваляме едно действащо животновътство, разваляме един действащ аграрен модел и потъваме постоянно. Дайте да немате кенсия, взимете си кравите. После кравите станаха 5, по 4-5, напълнихме такова. О, не може, тук не мога да говорите. Почваме да покриваме критерия за качество на млеко, не мога да ги покриваме. Критерия за допустимост на Мирослав Найденов. Под 5 крави няма да им даваме субсидии. Приключихме и постоянно имаме нещо да покриваме ние. Е, какво да покриваме? Но нищо не мога да покриваме. Какво се иска от това? Защото животновътството трябва да храни нацията. Постоянно никой не казва, че в тази държава от европейските средства влизат 28 милиарда. Плюс националните доплащане стават 38 милиарда. И ние нямаме. Никой не говори за натури. Ние сме тръгнали от 4 милиона и половина тона мляко, та да стигнем до 300-400 хиляди тона. Да, що, да. Какво развихме, кажете? Къде са парите? Никой не задава това въпрос. Къде са селата? 850 села закрити. Не искате те КСЕ. Къде да работи този селен? Изгонили сме 2 милиона селени навънка. Кой ще прави тази държава? Кой ще ни рани, бе? Да, Европа ще ни рани, НАТО ще ни брани. И ние штракаме с пръсти. Ето докъде го задахме. Няма да, такава история. Тя Европа ще ни храни, но ако ние сами не започнем да се храним, унищожаваме всички. Няма как Европа да ни храни. Ние къде сме? Какво се случило? Та ние, така, ние нямаме експерти, нямаме хора, които да изгледат. Добре, да ние, да, тази земя, тези гори, планини и пасища могат да хранят. Не 6 милиона могат да хранят. Те са ни хранили с воловете, какво сме врали, господин. Защо ни не хранят сега? Защо? Защото няма кой да направи модела. Не може, сам нищо не може да направиш. Значи декой трябва да му светне да каже, е, хора, нещо, което ни мори, нещо, което ни занулява, еми сменяме го. Добре, какъв според вас трябва да бъде модела? Да не говорим само, че трябва да сменяме модела, какво трябва да направим? Модела казах ми. Всичкото това нещо, което съм го описал, той се казва. Значи ние тези заболявания, бедност, глад, безработица, мизерия, социално неравенство, демографска криза, са ни причинени от неолибералния модел. Нещо, което ни мори, се сменя и идва така наречене държавен капитализъм от кейнсиански тип. С фермери видяхме докъде го докарах. Не може, това генерира всичките тия 5-6 заболяване. Нещо, което ни мори, или го сменяме, или то нас, или ние тях. Това е положението. Няма какво да добре, говоря. Добре, не всеки ще прочете вашата книга. Кажете основните моменти от нея и какво предлагате. Това е... аз ви казвам. Значи, всичкото това е написано за онези 70%, които не гласуват. И най-вече за българските селени, които са най-ударени от този модел. Ние обезлюдяваме селата, няма къде да работиме. В тази, аз ви казах, тия 6 заболявания, които са ни причинени от неолибералния модел, аз съм ги отвърнал като програма за спасение на България и българската нация. Ние нямаме друго производство, освен земята, която е останала като средство за производство. Основно средство за производство. От тук трябва да тръгнем. Така е тръгнал на времето истанбулийски, разбирате. Възраждането и спасението на България може да бъде само през аграрна продукция. Производство на ядене. Нямаме друг шанс. Разбирате, защото производството, кое е производство? Обяснете ми, нямаме един завод, нямаме нищо. Това е реалното, което. Това е нашия шанс. Няма какво не ви говоря, всичките, които го виждат, защото ние имаме дадености, имаме традиции. Трябва само да настроиме модела. Трябва да мотивираме селянина да произвежда, да седи на село и да произвежда. Добре, защо се дава толкова много пари за земеделие, а няма никакъв ефект? Защото няма модел. Парите се казват, вие да сте чули Министерство на земеделието, а Министерство на натурите. Там да сте чули откъде сме тръгнали, колко литра мляко, защото там трябва да се говори литри, бройки, килограми и всичките това. Защото това е натурално производство. Трябва да го пипнеш, не да ми говори за добавена стойност. Защото отиваш в магазина и не викаш, дай ми 1 кило добавена стойност, а викаш, дай ми 1 килограм мляко или сирене. Да си чула някой да говори колко е сиренето, къде отиваш, то намалява производството.
Никой от тази държава никой нито знае колко животни имаме, нито знае какво произвеждаме, нищо. Див пазар! Пазарата пазар! Добре, каква политика трябва да се води в животновъдството, защото ние ви видяхме на събора в Арбанаси, който е животновъден. А че селянина трябва да бъде, защото животновъдството това е, ти трябва да го въоръжиш с висококачествена породи, които да бъдат високопродуктивни. Това е като войник. Ние отиваме, защото икономическата война се води с оръжие, с икономическо оръжие. Е как да воюваме ние с аборигенни овце? Кажете ми, като ние имат лазерно оръжие. Една овца нашата дава 20 кг мляко, даже някой не дават и толкова, а они имат 300 кг мляко. Е как 300? Ми че така е. Примерно, вижте, Лакон, други, трети, които са Асап. Мората правят породи. Коя колко породи направихме ние от 30-те години? Кажете, нито една. Е, нали имахме и много каракачански... Ема това порода ли има? Вие това пулер за порода ли го мислите? Е, откъде да знам? Вие ще кажете. Ми тя 25 кила. Значи порода е изкуствено създадена и поддържана. Трябва да има интелект. Няма хора мислещи. Това, че гледа овце, не го прави овцебът. Е, добре, като не е имало толкова мислещи хора преди много години, как сме... Къде да не е имало? Тия институции, на все пет институти, бълваха. Тога, имало промишлено производство, имало абсолютно всичко. България от 13 милиона овце с всички породи е задоволяло всичките нужди. Всичко, което е. За сбълна, с всичко. За какво говорим ние? Колко овце? Къде да кажат сега? Да кажат кой е специалиста и какво е написал. Развъдни асоциации. Моля, какво развъждане? Пи 5 лева, бе. Той не прави разлика. Ние водиме селекция. Не прави разлика между секция и селекцията. Има говориш. За какво говорим? Добре, не. Ние не говорим само за овцете. Трябва да говорим вече за крави, кози, все пак. Ма няма нищо. Кои, къде са тия? Крави, от тия 180 хиляди крави, къде се вика, половината са такива месодайни. Добре, 180 хиляди. Колко са били преди години, както вие казвате? 1,5 милиона. И сега са 200 хиляди, да ги сложим. Да, е. А какво получаваме? От тези 1,5 милиона сме имали 4,5 милиона тона мляко. А? И всичко е било от мляко. За какво говориме ние? Нека да кажат какво произвеждат, бе. Ама парите си бърбат европейски. Е, да, ама то виждате, че пък в магазините има мляко. Ама това, че го има, не е наше, разбирате ли. Значи аз съм върво бесен, когато ми говорят за продуктова сигурност. Продуктова сигурност значи да ти доставиме нещо, което да го има в магазина. Но ние ще говорим за хранителен суверенитет, което значи да си е нашо. В него да е влезал точно труда на българския селянин. Българския селянин е изгорен да бере ягоди на бледоликите, да се изкара, а ние сме останали тук и ние внасяме. И какво правим ние? Ние изнасяме национален продукт. Това нещо, което може да си го произведем, ние трябва да вадим пари. Откъде ще дойдат тези пари? Обяснете ми. И това трябва да кажат икономистите. С нейните добавени и отбавени стойности. Ние какво ще правим? Да кажат коя е нашата сила. Какво ще произвеждаме? Останаха ли така малки животновъдни ферми, производители? Е, къде ги тия малките? Само 2021 година са фалирали 78 хиляди. Малки ферми. Малки ферми. Когато тръгваме първия програмен период, се регистрират като земеделски производители 1 милион и 300 хиляди души. Сега са 300 хиляди останали. 1 милион го няма. Така, от тия 300 хиляди души, 15 хиляди души са осигурени за пенсия и здравно осигурени. А защо другите не са? Ми другите не са пенсионери или еди какво си. Някой така направил един математически модел да пребърти. Умира човека, умира човека, умира и стадото. Няма кой да го наследи. Никой тия работи не ги прави сметка. Вие не може да... И ние си рибаме някакви пари без модел, без нищо, които няма как да стане. Защото кой да управлява този процес? Обяснете ми един човек, който разбира как се управлява така животновътство. Включително и министерството. Да не ви кажа, че в Народното събрание няма един. Народното събрание няма един за подкъс. Който да разбира от аграрно производство.
Ами, аз доколкото разбирам от вас това, което казвате, сме го докарали до там, че ще ни е необходимо много време да възстановим всичко, което е било преди примерно 15 години. Няма, значи, това го правим точно за 4 години, моята програма го гарантира. Връщаме си държавата, приключихме с дивия пазар, приключихме с експеримента, връщаме си държавата като производствена сила. Връщаме си държавата. Ето пак, къде го гледате, имаме държавно производство. 28 свинен комплекса, връщаме си и повече няма си играеме с фермери, няма си играеме с някакви други такива, които нищо не разбират. Държавата и тя почва да захранва абсолютно всичко. Връщаме, що това е промишлено производство, господин Коле. Значи свиневътството е промишлено, птицевътството е промишлено. Ние започваме да правим краен комплекс, овце комплекс. Няма нищо общо с паша, с традиционно животновътство и седиквоси. Това си го връщаме и почваме да храним нацията. Ама на събора в Арбанаси имаше много интересни породи животни. Кози. Ма не са наши. Те са така за показа. Ние имаме декоративно. Ей сега, оня денка бех в село Кален. Декоративно. Кокошици много красиви. С першинка така. Всичко много красиво. Гълъби. Не, такива декоративни. Ма ние декоративно животновътство имаме, да. Да ги показваме. Но никой не казва, това мога ли да го храни? Защото някой трябва да мисли по тази цялата работа. А как стои въпроса с пасищата, защото имаше сериозен проблем там? Пасищата са станали средство, нали, за някой да си трупа пари разиграната. Значи ние, ако търсиме на пасищно животновътство, трябва да разчитаме единствено и само за така наречени шилите за огояване, които са на времето така сме ползвали, да може да оползотворим тази енергия. А това пасищо, където, нали, приказ, в България не може да има пасищно животновътство. Това трябва да го кажа. Ние имаме месодайни породи, ние имаме еди какви си породи, такива говедовъдни. Е, добре, кажете, как може да бъде този човек конкурентен, като в България има 4 месеца пасищен период? Би знаете ли, че тая крава, дайте да превратим един технологичен цикъл, за да видим какви са му доходите на този човек. Да видим дали му осъществува. Дайте ни пари. Ми фалирайте, къде каше Живко. Фалирайте, кой ми е карал да гледа такива аборигенни животни? Каква конкуренция ще бъдеш ти на бразилското или на аржентинското животновътство, което ние пасат целогодишно? И примерно гледат 10 000. Какво ще бъдеш ти? А? Обяснете ми, защото аз не мога. Примерно, доходите на един човек заед в селското стопанство в Германия е 75 000 лева. У България е 7800. От тези 7800 лева, това е бруто. Да. Трябва да си плати осигуровките, трябва да си плати. И колко са му се получават? Не знам. 5000 лева. С 5000 лева, вие следите ли на село да произвеждате нещо? Понеже започнахте с литър мляко, сега открих едно интересно заглавие, така звучи доста шеговито. Литър сурово мляко е по-евтино от таксата в обществена туалетна. Защо? Ето, нали искаха да са самостоятелни. Аз съм ходил и съм съборил. Да ви представляват браншови организации. Представлява ги Симеон Караколя, представлява ги Зоровци. Ми да ви представляват. Те до тук са ми докарали. Какво? Излизат и ви ги дайте ни пари. Колко пъти ще ви дават пари? Така е. Приключи с парите. Приключи. Къде ви каже, Живко фалира. Или излизате и слушате какво ви казват. Сега пък новият министър ще ми прави земеделски камери. Глупости на търкалета. Не било какви. Браншови организации, измислени браншови. 65 браншови организации. Добре, държавата не дотира ли тези производители? И какво да ги дотира? Значи, какъв е замисъл в Европейския съюз и в другите държави? Значи, в Холандия, примерно, една крава дава 8500 литра мляко. В България дава 3 тона. Така, при 8500, значи той е дори два пъти повече, доходите от продукция му осигуряват на него, нали, да кажем, ако 75 000 лева е дохода, значи те му осигуряват 50 000 лева. За да може да го докараме до доходите на промишлеността,
които взима един работник, защото всеки работник ще иска да яде, държавата му дава, пари, не да го, дотира, а му дават към тия още 25 000 лева, та да се изравнат доходите. И да седи на село и да дои кравата. Ние за какво ги даваме? Не знам. Еми ето 3 тона. Ми той нищо не може. Ние му даваме съществува. Ние му даваме пари да седи на село и да си ги харчи. Той нищо не има. Той човек не произвежда нищо. Той човек трябва да го въоръжиме и да кажем, ето това прави, бако. И това е. Ние ще додадеме, но ти си нужен на държавата, защото я раниш. Така е. Да. Ами, очакваме и други ваши гостувания, господин Малджански, и да се надяваме, че следващия път разговора ще има по-оптимистичен характер. Еми, от нас зависи, господин Кор. Благодаря ви. Благодаря ви много. И аз ви благодаря.